След 2 месеца и половина пауза заради пандемията от коронавирус, от днес Холивуд се съживява. Дългочаканата стъпка става факт, след като властите в щата Калифорния обявиха, че разрешават филмовата, телевизионната и музикалната индустрия да възобновят работа. Заснемането на холивудски продукции беше спряно от средата на март. За да се намали рискът от предаване на COVID-19, продукцията, актьорският състав и останалите служители от екипите трябва да спазват протоколите за безопасност. Въпреки позитивните новини, възобновяването на работата на филмовите студия ще бъде трудно, тъй като Лос-Анджелес остава едно от основните огнища на коронавирус в Калифорния. В града на ангелите вече отвориха ресторантите, магазините, плажовете, салоните за красота и религиозните храмове.